Живеем в свят, който ни учи да се борим, да се стремим, да доказваме и често всичките тези енергии навлизат и в отношенията ни, във връзките. Често се опитваме да поправим партньора си, да го направим по-мил, по-осъзнат, да го променим из основи и често пъти в старанието си да го направим под някакъв кълъп и да направим връзката си по-здрава и по-хармонична, ние задушаваме същите тези отношения. Защото любовта не се ражда от борбата. Любовта се ражда от приемането. Когато спрем да се опитваме да променим човека срещу нас, а просто го видим такъв какъвто е, с неговите положителни и отрицателни черти, тогава се ражда истинската здрава връзка и се постига хармонията в отношенията, към която всички се стремим. Истинската женственост не е в това да промениш мъжа до себе си, а в умението ти да му създадеш пространство, в което той сам да иска да се промени. Това се случва само когато енергията ти е мека и стабилна и не го притискаш, а го оставяш сам да осъзнае от какво имат нужда вашите отношения и ти самата и да ти го даде.